ще го помоля да ви поздрави тази сутрин. Dios les bendiga. Бог да ви благослови. Podemos estar juntos adorando al Rey de Reyes y Señor de Señores. Много се радвам, че можем да сме заедно да се прекланяме пред Царят на царете и на Господ на господарите. Me gozo de estar aquí compartiendo con ustedes. Аз се радвам, че мога да се запозная с всички вас. Yo soy pastor en Honduras. Аз съм ръководител в Хондурас. Mi nombre es Johnny Gutiérrez. Аз се казвам Джони Гутиерес. Pastoreo una iglesia que ama a Jesucristo. И съм в една църква, която ръководи една църква, която обича Исус Христос. Así como la aman ustedes, ellos también. Както вие обичате Исус, така и ние го обичаме. Así que estamos conociendo una nueva familia И затова ние се опознаваме, защото сме едно Божие семейство. y les amamos en el amor de Cristo. И също така ние ви обичаме поради Христовата любов в нашето сърце. Que Dios les bendiga. Бог да ви благослови. Aleluya. Es para mí un gran privilegio